Битуренският и бал с неговата рокля. Ау, това са най-гадните снимки. Гадни, не гадни, това е. Там на село намерих в чекмеджето на едно нощно шкафче. Така. Снимаме разхвърлената стая, защото няма какво друго да снимаме. Правя и сията да снимаш оправа. Прозореца, компютъра, какво друго да снима? Телевизора. То снима като камера. Да. Ето снима шапки отблизо. Сега ще ти покажа и филмчето, сега ще видиш. И то е вече 1 минута филмче. Абе, въобще е голяма работа. Техниката напредва. Да, аз по някакъв път си мисля, викам с тия съобщения. Сега, например, тая моята приятелка на село Данчето, дъщеря е в Щатите. И си говорят постоянно, нали? Не, че си говорите ми, тя има второ дете, бебе на 4 месеца и оня ден, миналата седмица, на изборите, като идвахме, отива при дъщеря си, установяват интернет връзка и се виждат на екрана. Тя гледа дъщеря и вкъщи детето, движат се къщата. Нали? По същия начин и те. Викаме, гати, колко бързо